Седи си тук в двора и просто иска да се включа, защото да благодаря. Искам да благодаря на хората, които излизат с теорията, че аутизъм няма. Всичко е проблема на крайните деца. Искам да им дам огромните си благодарности, че не са появили по-рано, защото иначе нямаше да го има и Исак Нютон, Бетовен, и Айнщайн и много други такива хора. Благодаря ви. Също така искам да им благодаря, че понеже имат някаква теория, я споделят с достатъчно изстрадалите родители на деца с аутизъм. Абсолютно безплатно. Само срещу някакви 79 лева там да им отидете на семинара, защото е много трудно да направят видеоподкаст или нещо от който всички гледам безплатно и евентуално да се замисли върху теорията. Също така искам да им благодаря, че може би ще правят индивидуални лечения и че махнаха теорията, която също беше много помагаща за вливки на стволови клетки и подобни лечения. Колкото до родителите с аутизъм, като и аз съм един от тях, на деца с аутизъм иска да кажа, аз не виждам проблем с нашите деца. Аз виждам, че хората казват, че нашите деца имат проблем. На същите тези хора, дето децата им ходят по площадките, псуват, пеят някакви диви чалги и пази Боже, използват наркотици. Реално погледнато ние нямаме проблем. Обществото има проблем с нас. И с нашите деца най-вече. Но то обществото си е болно. Ако излезеш от мейнстрима, ще видиш, че всички са в някакъв кълъп, не поглеждат на страни, гледат собствените си проблеми, но всички ги решават по един и същ начин. Нека изкупи жилище, защото да остане на детето. И нищо. Та моята мисъл, според мен е, че аутистите са аутисти. На времето, след като евентуално някои от маймуните са почали да се да вървят по земята, много хора са ги дърпали да се качват обратно на дърветите. Аз лично съм избрал да сляза на земята с детето си и да видя дали ще мога да проходя. Ако мога, като не мога, каквото стане. Но да го дърпам обратно горе на дървото и то да иска да слезе, няма как да се получат нещата. Нито за мен, нито за него. Предполагам, че и за някой друг. Поздрави и благодарности. Благодарам се за теорията за крайните деца. Просто сте уникални. Браво. Thank you.